Каза, че на матча си чул много думи от твои колеги, обаче направи впечатление прегръдката и потупването, което отправи към теб по големия Христо Стоичков. Кои бяха думите, които ти каза така? Каза, че вече всичко е минало, все още съм тук и от тук нататък трябва да се усмихвам. Тогава бях доста емоционален, но трудно можех да спра сълзите си, но се опитвах да се съвзема и да направя тази усмивка, за да може би да приключат и камерите малко, защото беше доста трудно за мен. Но тогава неговите думи така ми дадоха да разберат, че наистина всичко отминава. Лошото е минало, доброто е тук и каузата и целият мач беше за всичко това. Но може би и той не разбира емоцията, не разбира през всичко това, което съм преминал всички тези години. Но успях да се засмея и набързо приключи мача за